Добър вечер на 13 декември. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. След инфарктно 5-часово заседание късно с нощи в Поморие, националното ръководство на Демократи за силна България взе решение партията да напусне управляващата коалиция и да мине в опозиция. Петър Москов обаче остава министър на здравеопазването, но подава оставка като заместник-председател на партията. Късно с нощи ДСБ прие декларация, че подкрепя решението на лидера на партията за снемане на политическото доверие от правителството и напускане на парламентарното мнозинство в 43-тото народно събрание поради отказа на партия ГЕРБ от договорения вариант на конституционни реформи и бламирането на Христо Иванов като правосъден министър. Петър Москов обаче остава министър на здравеопазването. По думите на Радан Кънев, разделата е джентълменска, но от тук нататък Москов е министър на реформаторския блок, а не на ДСБ. Отговорността за действията му носи от тук нататък господин Борисов, а ние ще подкрепяме неговата програма, ако той следва това, което знаем, защото, нали, сеща, че няма как вчера да я подкрепяме и да смятаме, че е много добра. Тя е много добра, а днес, понеже сме в опозиция, да не я подкрепяме. Ние сме принципни, ние стоим върху програмата на блок. Петър Москов коментира, че е останал на поста, за да предотврати предсрочни парламентарни избори и благодари на ДСБ, че подкрепят политиката му на реформи в здравеопазването. Няма, по никакъв начин няма да дам алиби на хората, които искаха, продължават да искат и ще държат това мнозинство, участието на реформаторския блок, участието на ДСБ в управлението, да бъде разказвано като провал, като невъзможност, като скандал. Решението на Москов да остане в правителството обаче предизвика гневен коментар от генерал Атанас Атанасов, който хвърли оставка като председател на вътрешната комисия в парламента. Неговата реакция е сигнал за разнобой в партията. Не очаквайте в никакъв случай от мен да хвърля камък по Петър Москов, макар че заслужава дърво. Решението на Петър Москов да остане в кабинета Борисов срещна подкрепата на заместник министър на здравеопазването Ваньо Шарков. Най-доброто решение. Страшно много работа имаме до нова година, а след нова година още повече. Лидера на ДСБ Радан Кънев получи подкрепата на партията на започналия днес семинар в Поморие за европейските политики, организиран от евродепутата Светослав Малинов. Той беше посрещнат с бурни ръкопляскания в залата, където заяви, че решението за оттеглянето на ДСБ от властта е изчистен политически ход, а не емоционална реакция. Петър Москов не присъства на семинара и отпътува за София. Обитателите на 26 къщи в град Провадия са евакуирани заради опасност от надвиснала скала над домовете им. Около 20 часа с нощи са се срутили парчета от западния скален венец над града, а друга огромна скала има опасност всеки момент да се срути. Единият от падналите късове е бил около 50 тона. Все още се очакват специалисти от геозащита, които да оценят опасността и да направят предписания за мерките, които трябва да бъдат взети. Хората от евакуираните къщи са настанени в хотел на разноски на общината, а други са отишли при свои роднини. Районът е отцепен, а на място има общински служители и органи на реда, които не допускат хората да се връщат в застрашените къщи, които се намират по улица Цанко Църковски и около нея. Това е второто срутване на скали от този скат само за година. Към новините от Варна. Рекламни материали ще представят Варна по туристически изложения у нас и по света. Отпуснатите средства са над 200 000 лева. Обявлението за туристическата дирекция е част от по-голяма обществена поръчка, чиято прогнозна стоеност е 785 800 лева. Рекламни материали за над 200 000 лева ще служат за представенето на Варна като туристическа дестинация на изложения в страната и чужбина. Това стана ясно от обявената обществена поръчка от местната управа. Избраният изпълнител ще трябва да направи дизайн, предпечатна подготовка, отпечатване и доставка на имиджова брошура на 6 езика за Варна. Ще има още дипляни за различните видове туризъм, пътеводител, туристическа карта, рекламни турби, шапки, тениски и други материали. Обявлението за туристическата дирекция е част от по-голяма обществена поръчка. Тя включва още осигуряването на рекламни материали за още 6 дирекции, районни кметства и общинско предприятие. Прогнозната стойност за всички позиции в поръчката е 785 800 лева. От тази сума, освен 200 000 за туристическите рекламни материали, по толкова са предвидени за образователната дирекция и кметската канцелария.
140 000 лева пък е прогнозната сума за изработване на материали за дирекция превенции. По около 4 000 лева са определени за районните кметства Одесос и Приморски и 38 000 лева за общинското предприятие, транспорт и автоматизирана система за регулиране и управление на движението. Срокът за получаване на оферти е 21 януари. Леко са се увеличили болните от чревни инфекции за изминалата седмица във Варна. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция в града. С осложнения след грип са отчетени близо 40 души. За периода 4-11 декември регистрираната в регионалната здравна инспекция във Варна остра заразна заболеваемост се движи в характерните за сезона граници. Регистрирани са 42 случая на чревни инфекции, което е с над 10 повече от предходната седмица. Най-много са заболелите от ентероколити. От въздушно-капковите инфекции са се разболяли 101 души, което е намаление с 32-ма от предходната седмица. Тук най-много са случаите на варицела. От остри респираторни заболявания са отчетени общо 452 случая. Най-засегнати са децата от 5 до 14 години, 170 болни. С диагноза грип в инфекциозната клиника на университетската болница Света Марина са постъпили за лечение 9 души, а диагнозата е поставена само по клинични данни. С осложнения след грип са отчетени близо 40 души, 25 бронхита и 14 пневмонии. През седмицата няма регистрирани случаи на заболели от лаймска борелиоза и марсилска треска. В регионалната здравна инспекция няма постъпили проби за видово определяне на кърлеж. В имунизационния кабинет през отчетния период са преминали близо 60 души и са проведени 56 имунизации. С ваксина против жълта треска са обхванати 22-ма. От днес е в сила новото разписание на влаковете на българските държавни железници. Ще има допълнителни влакове по някои от по-дългите дестинации в страната през 2016 година, както и повече възможности за пътуване с международни железници. През следващата година превозът на пътници ще се извършва с 600 влака. Вече е в сила новият график за движение на влаковете на БДЖ. В новата транспортна схема е заложено пускането на допълнителни влакове, които ще пътуват по някои от по-дългите дестинации в страната. С влизане в сила на новото разписание ще бъдат пуснати два международни бързи влака между София и Белград, в състава на които ще се движат и директни спални вагони между София и Москва през Будапеща, Братислава, Варшава, Минск. През летния сезон от юни до септември в състава на тези влакове ще пътува вагон между Минск и Варна, а московските вагони ще се движат до Варна и Бургас, както и в обратната посока. Два международни влака с ново разписание ще пътуват между София и Будапеща, които ще преминават през Румъния по моста Нова Европа. Това са така наречените влакове Бонония. От 28 април до 23 септември в новото разписание е предвидено да се движат и два бързи влака с задължителна резервация между София и Варна. От Централна гара София влакът ще заминава в 14.15 и ще пристига във Варна в 21.25. Този влак ще пътува само в петъчните дни. От гара Варна влакът ще тръгва в 12.20 и ще пристига в София в 19.40, като ще се движи само в неделните дни. През летния сезон ще се движат и директни влакове между Русе и Бургас, както и между Пловдив и Варна. През 2016 година превозът на пътници ще се извършва с общо 600 влака. Дискусия на тема БСП партия с минало проектирано в бъдещето организира Градския съвет на Българската социалистическа партия Варна. На нея бяха обсъдени възможностите и пътищата, по които трябва да върви партията. Възможностите и пътищата, по които трябва да върви Българската социалистическа партия, бяха обсъдени на дискусия на тема БСП партия с минало проектирано в бъдещето, организирана от Градски съвет на БСП Варна. Трябва да търсим възможности да бъдем тази партия, от която обществото има нужда, от която държавата има нужда, така както е било 125 години. Защото виждате, че и в момента ситуацията е твърде сложна в държавата. Ние сме на една крачка от евентуални предсрочни избори. И левицата трябва да сме готови за тези избори, да се представим по един начин, по който действително да имаме какво да дадем на държавата си. А тя наистина се нуждае от един нов начин,
на разбиране, на прочит на вътрешната и на външната политика, за да се развие икономика, за да се развият работни места и да има бъдеще най-вече на нашата държава. Борислав Гуцанов подчерта, че БСП трябва да бъде категорична опозиция както в централната, така и в местната власт. Партията трябва да дава решения и предложения, които са алтернативни на това, което дават управляващите. 100 000 лева са били открити у задържаните митничари на граничния пункт Капитан Андреево при днешната специализирана акция на ГДБОП и ДАНС. Операцията се проведе под ръководството на апелативната специализирана прокуратура. Тя е започнала в 8 часа тази сутрин и е продължила около 7 часа. Задържани са общо 33 митнически служители. Цялата разработка е започнала преди около 6 месеца. Използвани са десетки СРС-та и са разпитани множество свидетели. Към новините от света, нов инцидент по оста Москва-Анкара отново изостри отношенията между двете столици. Екипажът на руския кораб Сметливи се е наложило да открие огън, за да прогони турски риболовен кораб в Егейско море с цел да бъде избегнат сблъсък, съобщи пресслужбата на Руското министерство на отбраната. Риболовният кораб не е отговарял на опитите за контакт с него. Още новини от света в следващата хроника. Франция публикува договорът от 31 страници за борба с промените в климата. Най-важното в документа е борбата с повишението на температурите до под 2 градуса по Целзий над прединдустриалните нива и ограничаване затоплянето до градус и половина над прединдустриалните нива. Страните по договора се ангажират да вземат бързи мерки за намаляване на емисиите парникови газове чрез последните постижения на технологията. Ще се опитат да постигнат баланс между емисиите, предизвикани от човешката дейност, и намаляването им чрез резервуари за съхранение на въглеродни съставки. Най-прочутата екологична организация Greenpeace приветства документа. Франция гласува на втория тур на местните избори днес, след като миналата седмица крайно десните постигнаха най-високите резултати, близо 28%. В някои региони социалистическата партия оттегли собствените си кандидати от втория тур и призова избирателите да гласуват за републиканците, за да предотвратят още победи за партията на Марин Лю Пен. Фронтът води в най-малко 6 региона. На първите в историята на Саудитска Арабия избори, в които жените получиха правото да гласуват и да бъдат избирани, жена беше избрана за член на общински съвет. Тя беше избрана вчера в градския съвет на Мандрака в района на свещеният град Мека, заяви днес председателят на местната избирателна комисия Осама Албар, обявявайки първите резултати от състоялите се вчера местни избори в ултраконсервативното кралство. Саудитска Арабия беше последната страна в света, отказваща на гражданките си правото да гласуват и да се кандидатират за избори. Отново у нас. Тази година Националното училище по изкуствата Добри Христов във Варна чества 71 години от своето създаване, както и 140 години от рождението на патрона на учебното заведение. По този повод малки и големи възпитаници зарадваха своите близки и приятели с голям концерт, който изпълни до краен предел зала 1 на фестивалния и конгресен център. Наш екип също беше там. Концерт, който събра на едно място само част от големите таланти от Националното училище по изкуствата във Варна, беше един от акцентите в празненствата по повод 140 години от рождението на музикалния теоретик, композитор, диригент и общественик Добри Христов. Училището е основано преди 71 години от 4 преподаватели. С музика и танци беше изпълнена препълнената зала на фестивалния и конгресен център във Варна. Тонко Марков е за първа година в училището и е със специалност народно пеене. Той поздрави зрителите на телевизия Черно море. Велко сира, да залюби джанам, велко сира, да залюби, залюбия, излагая джанам, залюбия, излагая. От колко време си в Добри Христов? Каква ти е специалността? Трета година съм в това училище. Специално с народно пеене. Коя ти е любимата народна песен? Горите ситна зелена. Аз съм с народно пеене вече 3 години. И да. И как е да си в Добри Христов? Харесва ли те преподавателите? Да. Какво ти харесва на теб в училището? Ами, всичко.
всичко, всичките изкуства. С тържествения концерт младите изпълнители показаха своята визия за традицията, настоящето и бъдещето на изкуството. Те демонстрираха пред своите близки и приятели на какво ниво са достигнали в музикалното си развитие. От тук са започнали своя професионален път, много именити музиканти и още много ще го направят. Двайсет художествени творби под мотото «Хубави картини» представи 5-годишната Илея Димчева. Със своята първа изложба младата дама отправи своя благотворителен предколеден жест към децата и техните родители. 5-годишната Илея Димчева представи своята първа самостоятелна изложба. Тя е под мотото «Хубави картини» и включва 20 творби. Картините излъчват усет към съчетаването на цветовете, неподправена емоция и детска чистота. Илея е внучка на майстора на четката Милко Бошков, но с типичното за възрастта си самочувствие твърди, че тя е истинският художник. Колко картини има ще нарисувани и от кога рисуваш? Забравих. Много давно. А какво ти доставя рисуването? Добро. Харесва ти? Да. Какво изпитваш, когато рисуваш? Любов. Изложбата е с благотворителна цел и е специален предколеден жест към децата от целодневна детска градина Гълъбчева, Варна. Още преди официалното откриване на експозицията, близо половината от творбите бяха закупени. В утро в нашия град на 14 декември очаквайте какво трябва да знаем при избора на домашен любимец и какви са предизвикателствата пред съвременната ветеринарна медицина у нас. Ще научим на празника на българските ветеринари от доктор Спасов. Разговорът с него очаквайте в минутите след 8 часа. По-малко две седмици преди Рождество Христово започнаха рождественските четения в храм Свети Атанаси във Варна. Повече за предпразничната инициатива ще научим след 8 часа и 30 минути от председателя на църковното настоятелство протоиерей Дончо Александров. И не забравяйте, екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Вие обаче останете с програмата на телевизия Черноморе. Само след малко започва спортното предаване Time Out с водещ Красимир Николов.